Нова детска градина по изкуствата беше открита днес в Деня на славянската писменост и култура в Несебър. Тя се намира на самия бряг на морето в Стария град, а архитектурата е изцяло съобразена с визията на Стария Несебър, който е град на ЮНЕСКО. Построена е на мястото на стара детска градина, която е разрушена и след направени спасителни археологически разкопки. Парите са привлечени по проект за трансгранично сътрудничество, като стойността му е близо 400 000 евро. Аз съм много щастлив и доволен от тази детска градина, която е в стила на старият Несебър. Доста време продължи проектирането, укрепителни дейности, съгласовки в Министерството на културата, но най-накрая тя вече е факт и аз съм много доволен, че и в старият Несебър след известно прекъсване вече ще функционира детската градина. Новата детска градина, която е филиал на ОДЗ Яна Лъскова, ще приема 50 деца през октомври. Колко време продължи проектирането и изграждането на детската градина? 2 години. За 2 години с проектирането и с изграждането, вече с рязането на лентата. Това е 8-ма детска градина, която се строи в Несебър от 2009 година насам. Заради социалната политика в тази сфера през последните години в Несебър има бейби бум, а града спечели приза за най-бързо растящ град. Тук в Стария град имаше нужда, да има градина. Все пак има малки деца, ние ходим в новия град и сигурно ще бъдем тук. Детската градина е страхотна. Много симпатично направена. Мисля, че децата ще се чувстват много добре тук. На откриването присъства заместник-кмета на община Къркларели Айдемир Чан, председателя на Общинския съвет Румен Кулев и много жители на Несебър.